Зред, приятели, аз съм Влади, това е играта Space Engineers. Мога да ви кажа, че това наистина е една игра, която като си я купите, ще я изживеете тотално. Особено ако играете с приятели в сървър. Това е нещо като Minecraft, но в космос. Но много по-далече от Minecraft, буквално. Това е моят survival. Целта на играта е да си строите и да оцелявате, има и креатив естествено. За по-така креативните хора, които си представят по-големи неща и могат да ги реализират като проект в играта. Но наистина нещо много заребяващо има в тази игра. Може би трошенето на нещата всичко става по някакси, не знам как да ви го кажа, някакси е по-реалистично. Но никога не съм трошил толкова неща наведнъж. Та, така, нека да започнем. Само си пусна First Person. Това е моята платформа и мизерен кораб. Почнал съм да строя нещо от сорта на машина, мини корабче, което дупчи в астероидите и взима повече ресурси. Но не знам дали ще се получи, честно ви кажа. От два дена играя играта. А, сигурно се чуете каква е тази дупка. Да. Не съм добър шофьор още с тия кораби. Другото е, което е, че в играта, каквото и да си направите, мога да го карате. Тоест, ако искате си направите и от някой филм, например от Star Wars, там някой кораб, да кажем, и ще мога да си го карате. Ако сте мултиплеер, ще мога да си блъскате доста. Та, това, което аз сега искам да постигна е да построя нещо на тази платформа като нещо от сорта на станция, където мога да влизам и да стоя, а не само на открито, и да се защитя от астероидите, защото има астероидни валежи и всякакви тинтири-минтири неща. Но за целта ми трябва желязо. Тоест, отиваме да копаем. Дайте да си пусна светлините, че тук нещо не се вижда много. Виждате ли как сега, като копая напълно нещо, излитат на парчета и се движат. Но сега ще ви покажа една от хубавите страни на играта, защото физиките са доста по-реалистични. Това е контролния ми панел на станцията. Буквално, контролен панел. Сядате на него, цъкате И и отивате в контрол панел. Имате gravity генератор. Аз съм го изключил, за да пестя малко горивото. О, астероидни валежи. Чакайте малко. И сега го включвам gravity генератора. Да. И точно на време астероидните валежи идват. Дано да не разрушат нещо, надявам се. Така. Сега не забелязвам някакъв голям астероид да идва към тук. Това ми е най-ценната част от цялата платформа. Тук все пак се задържа горивото ми, всичките ми рафинери и всякакви там други машини, които ми помагат за оцеляването. Та така, щях да ви кажа, да, включи gravity генератора, сега изключвам jetpack-а. Ето, вече мога да си ходя свободно. Но другото е, което е, че gravity генератора всъщност обхваща по-голямо пространство на гравитация, така да ви го кажа. Напърно ето в астероида, който е близко, близък до платформата. Ето, видяхте, че преди летяха, сега паднаха на земята парчетата. И не летят. Ето, падат си и си отидат на едно място. Това доста помага, като се опитвате да копаете и не ви се разпръскват навсякъде парчета. Но се притеснявам за нещо друго. За корабът ми, който стои до платформата в момента. В момент си напълних инвентара с айрон. Тая дупка съм изкопал съмръчно. Че не знам точно още дали гравитацията привлича леко кораба и той... Всъщност, дали ако е с включена гравитация, той ще се предърпва някакси към платформата и няма да се отделя
ако бъде ударен от някакъв обект, защото ако корабът ви е изключен така и бъде ударен от някакъв астероид, ще се завърти и пострага го гоня. И другото е, че кое ще се опотроши. Отиваме сега да оставим малко желязо да го преработиме. Така, това едно нещо, което харесвам на играта е, че например, но имате много машини, било то рафинери, генератори и така нататък. Цъкате къ на някоя и то ви показва буквално всичките, които може да използвате. И например, искам желязо да го сложа. Слагам желязото и в момента машината почва да го преработва на железни кюлчета. После тези железни кюлчета ги слагам в асемблера и оттам нататък вече с контрол панела, опа, към продукцията на, ето, да, продукцията и избирате какви блокове да ви се изработват. Има блокове, които изискват напълно по 5-10 неща, по различни неща, контрол панели, манели, така нататък, всякакви принтери, манкери. Има доста роди в играта, но тя още още е млада в Steam и има много апгрейди. Почти всяка седмица има апгрейди. А напърно искам да се отдалеча от платформата, да отида и да си взема малко уран ли там, какво беше, плутони или нещо такова. Първо засилвам се, отдолу, отстрани, вляво, долния ляв ъгъл ви показва всичките процентни неща, информация на костюма ви, това е само за костюма ви. А за енергия, health, това напълно е злато. Може да го чупя. На пачетите летят и трябва да натискат те продължително, за да ги хванат. Но злато сега не ми трябва толкова. На мен ми трябва. Ето сега, впрочем, много ми харесва как ви изписва къде има наблизо тези роди. Така, напълно айрон и ето уранио. Другото, което е, че вижте както като купая, си купая напълно в посоката ми, е така си става някаква яка дупка и вътре си правите каквото си искате. Буквално да. Ако ме разбирате. И мога да си изработвате. Бях гледал в интернет, някакъв беше направил скулптура от астероид. Аз не бих могъл да направя дори гъс от астероид, но както и да е. Малко ураниум ми стига за да го преработя. Без ураниум, т.е. вашето гориво в тази игра, мисля, че има и други видове гориво, но не съм много запознат още. Без него няма да си зареждам платформата, т.е. никоя машина няма да ми работи. Сега, например, искам да си заредя енергията. Отивам и цъкам. И почва да ми се зарежда енергията. Ако няма гориво в двигателя, т.е. в генератора, ето тук, а ураниум, той се хъби, няма да можете буквално нищо да правите. Това важи и за корабът ви, който също се зарежда с ураниум. Така, слагам неща за подработка. И така, сега нека малко да поправя платформата, защото се получава ужасна дупка. Това е единият начин за поправяне. Имате прост инструмент. Всъщност, чакайте малко. За да поправяте, трябва да имате по себе си стилплейт. Защото то ви хъби стилплейта, докато го правите. Промахвам се пак. Ето ще го дам отгоре да го виждаме. Много ме кефи как всичко се изкривява и се троши и после го оправяте. Доста масивен демидж съм нанесъл с този кораб. Тук още малко.
другото няма как да го оправя, защото е буквално дупка и ще трябва да слагам големи блокове, които искат много желязо. Добре. Това е до тук, добре, оправено е. Сега от другата страна да го оправим. Това тук е ударено от астероид, не от мене. Господи, аз причинявам повече демидж от астероидите. Така. Бая на гънато. Там още няма го оправям. Е! Заради гравитацията тръгвам да падам, иначе в космос е невъзможно да... Буквално, като излезете от някой кораб, няма как да паднете надолу, защото няма гравитация, на която гравитационният панел ми е включен. Действа гравитация и дърпа надолу. До някъде, не знам докъде. Но един път засилите се, ако се засилите в космоса, няма как да спрете по него. Ако не ви действа някаква противоположна сила, например, включвам си... О, не, астероиди, не астероиди, пак... Не панелът ми, не панелът... Не корабът, не корабът, не корабът. Моля се да не удари някой астероид. Това ми е най-ценно нещо. Добре, това беше... Това беше нереално близко, наистина нереално близко беше това, хора. О, боже господи. Бате, леле, ако ми беше ударил контролния център. Както нямам никакви руди, няма спо, после ги преработя, направо съм си за камената ера. Е, това определено ще трябва да го правя. Трябва да направя някаква защита. Бях тръгнал да ви показвам сега какво става с като си изключите тръстерите на костюма. Но ето, ще се движи свободно. Но вижте, като си махна пръста от копчето, той тръгва да спира, защото съм включил дамперите, така ми викам аз лично. Ето сега се засилвам и изключвам дамперите. Ето, няма как да спра сега, не ми действа никаква противоположна сила. Освен ако не се блъсна в нещо, но ще умра тогава. Но мога да се движа. Няма да я концентрирам. Като си ги включа, става по-добре, защото спира автоматично. И по-удобно, ако работите по някакъв кораб, защото иначе представете си постоянно да се мръдете наляво надясно, наляво надясно, за да се контролирате, което не е много приятно. Сега да си довърша поправката. Сферата на играта не се не е така. Но съм изключил музиката, защото тя бъде много. Добре, нека малко сега да ви покажа как се кара корабът. Интересно нещо. Кораби, колкото си големи искате си ги правите. Вие вкусът. Така. Не съм включил по самият кораб. Това е едно малко кораб, че върти си има рафинерия, всичко, неща, глупости, тинтири, мантири. А да, впрочем, това тук мога да си сменяте цвета, но... Аз не съм сменил цвета, я да го сменя. Не съм го сменил, не знам. Първо искам да съм... А, не така. Сега се качваме. За да включите кораба, трябва да натиснете Y. Тат се затвори автоматично. Ще трябва да тръгна бавно напред, защото иначе ще се ударя кораба и пък стане беля. И без това е бая нафраскан. Сега потеглихме.
Естония, де се нагълвидава всичките статове на кораба, какво и как, нали, такива неща. Като цъкнете и после отидете в контролен панел, може да си включвате всякакви неща. Вратите му изключвате жироскопа, това няма може да се върнете надолу надясно. И така, за да пестите, нали, гориво. Може да се засилвате до 104 метра в секунда, или там, каквото определението. Ако сега напълно с как се върти с кораба, цъкна Y, да кажем, друг изключа. Вижте, че километража си не мръда. И това ме кефи също. Просто физиката е реална. Така, ако напълно го завъртя, да кажем, е така. Ето, и си продължава. Нататък обаче и не искам да се блъскам. Какво дяволите направих? Така. Респаунах се тук. За радост имах респаун, защото... Къде ми е отишъл? Корва... Ага, ето. Сега гледайте най-ужасното нещо. Да хванете въртящ се кораб. Това най-много го мразя. Няма да е хич лесно. Така. Някакси трябва да успея да вляза, някакси трябва да успея да вляза. Дяволите. Къде е вратата? Не мога да забележа шибаната врата. Опа! Оф! Пак ме удари. Като цяло ви представих играта в няколко минути, леко какво представлява. На това почвам голяма поредица, доста често снимам. Сега точно след този епизод отивам в Tekken да правя клипове. И така нататък. Добре. Благодаря, че ме гледате. Следете канала ни. И до следващия път. Довиждане.